Кой е единственият непростим грях според Библията? Хулата против Святия Дух е описана като дело, за което прошка няма. Исус казва: хулата против Духа няма да се прости. И добавя: ако някой каже дума против Святия Дух, няма да му се прости нито в този свят, нито в бъдещия. Повечето теолози определят този грях като съзнателно, упорито и окончателно отхвърляне на действието на Святия Дух, тази част от Светата Тройца, която обитава у хората, които приемат Исус за Спасител. Святият Дух изобличава и води грешника към покаяние. Ако човек отхвърли Исус, той похулва дара на Святия Дух и няма кой друг да го доведе до спасение и вечност с Бога. Тогавашните религиозни водачи виждат как Исус изцелява чрез Божията сила, но определят това като дело на Сатана. Това е същинска хула, сърце закоравено срещу истината, което отрича божествеността на Христос и преписва Божието на дявола. За това няма прошка, защото прошката и Святият Дух идват само чрез Христос. Ако се страхуваш, че си извършил този грях, вероятно не си. Съвестта е знак, че Святият Дух работи в теб. Хулата не е моментно дело или съмнение, а умишлен и окончателен бунт. Не го допускай, покай се и приеми Исус за свой Спасител, докато още имаш време.